Уважаеми колеги, аз ще си махна маската за малко, защото е трудно да се говори без маска. Това е поредното представяне на нашето издание на списание Златорог по случай голямата програма на литературно-историческата школа доктор Кръстев Кръстев 100 години Златорог. Веднага искам да благодаря на доктор Владимир Маринов и на неговия прекрасен екип за това издание, защото то действително ни разчувства, продължава да ни разчувства и до ден днешен, включително и сега, когато вече се добави към предишния тираж, един нов допълнителен тираж. Надявам се, че този тираж ще задълбочи интереса към нашето издание. Ние представяхме вече, помните, тука, когато беше готова само всъщност фототипната книжка, фототипната първа книжка на списание Златорог. Представяхме го след това и с доцент Трайкова и с професор Веселин Методиев го представяхме в Созопол на Аполония, както и в Поморие на закъснелите, доста късно провели се Яворови тържества в град Поморие. Сега всъщност искаме вече да поговорим не толкова за самия акт на издаването на фототипната първа книжка, колкото по-скоро да ви помолим да чуем вашето мнение за нашата книга, за това, което ние направихме с доцент Елка Трайкова, за всъщност тази студия и придружаващата я подробна, анотирана, подборна библиография. Те са свързани, в някакъв смисъл ние ги виждаме като едно цяло. Но в началото искам да кажа, че интересът към Златорог действително се засили през последните години. Включително колегите от Института по литература подготвят от много време, да се надяваме, че това скоро ще се случи. Подготвят едно голямо в поредицата Българска литературна периодика, цял том, голям том, който, както разбирам, съдържа и множество студии. Също така, разбира се, знаем, че след двете големи книги, двата големи сборника, които бяха посветени на Владимир Василев, но и на неговото голямо дело списание Златорог, последвах още много други книги, включително трите книги на както и да, се сетя след малко. Трите книги по Златорожката тайна. Евелина Белчева. Евелина Белчева, както и разбира се, още ред други книги. Аз съжалявам, че тук сред нас днеска не е госпожа Надежда Александрова, защото тя също много години се е занимавала с Златорог. Но да се надяваме, че ще направим и следващи срещи в края на годината, някъде или края на ноември или началото на декември, ние ще направим тази конференция, която бяхме запланували, която много отдавна трябваше да се състои, да видим как бихме могли да я направим. Конференцията е именно 100 години Златорог. Сега ще помоля доцент Елка Трайкова да каже и тя своите думи встъпително. Здравейте, колеги! Радвам се, че сме се събрали тук. Винаги разговорите в Нов български университет са много интересни, много продуктивни. Разбира се, и аз бих искала да се присъединя към екипа, който направи това прекрасно издание. Много-много да благодаря за тази изискана, красива книга, за това, че по този начин успяхме да върнем културната памет към Владимир Василев и към списание Златорог. Всички знаем, че това е една културна институция, без която българската литература и култура биха били различни. И затова годината, която, както обикновено професор Неделчев успява да ни въвлече в определени годишни и в големи събития, за да дадем тази своя почет към тях,
Тази година, посветена на Златорог, не би била същата, ако не беше осъществено и това издание. Не защото ние сме автори, а защото наистина така, самото връщане и възпроизвеждане на първата книжка на списанието за мен е много важно и много ценно. Разбира се, знаем, че списанието е дигитализирано в Народната библиотека, в нашата поредица, за която споменах професор Неделчев, периодика и литература, ще бъде издадена една голяма книга за Златорог, която ще го гледа отново и различни гледни точки и ще представи за пореден път пред всички нас. За пореден път ще дигитализираме и цяло списанието, защото колкото повече възможности имаме да се докосваме до него, толкова по-добре би било. Не просто за нас, които го познаваме добре и които някакси през последните 30-ти на години често говорим за списание Златорог с усещане и за вина, и за почет, и с дълг за възкресяване на паметта за това списание и най-вече за неговият редактор. Но се надявам, че до това списание, това е някакси беше нашето желание с професор Неделчев да представим по един по-достъпен, по-свободен стил мисията на Златорог и с това да привлечеме към него вас, младите хора, студентите или поколения следващи читатели. Благодаря. Само да припомня, че списание Златорог е едно от най-дълготрайните, може би даже най-дълготрайното списание, излизано на българската културно-литературна сцена. То излиза от 1920 година, това е именно началото и точно първата книжка ние възпроизведохме сега, до 1943 година. Тоест, през това време списанието наистина събира, както обича да говори и професор Веселин Методиев, когато ние също въвлекохме в това приключение, изучаването на списание Златорог. Той даже ни изпревари, защото ние с доцент Елка Трайко написахме само тази 100 странична книга, а той вече е написал 340-50 страници върху начина, по който в Златорог са поместени геополитическите, общокултурните въпроси, философските въпроси и така нататък, социологически теми, всъщност текстове. Знаем, че Златорог е не само списанието на писателите, то е списанието на цялата културна общественост, защото в Златорог печатат и най-големите наши философи, най-големите наши хора на университетската култура, печатат, разбира се, и музиковери, пък и музиканти. Андрей Стоянов е един от най-редовните автори в Златорог и включително аз смятам, че Златорог някакси го разписва, защото той след това издава две големи книги някъде началото на 40-те години, които не са текстовете от Златорог, не ги е събрал. За разлика, примерно, от професор Спиридон Казанджиев, който в знаменитата си книга «При извора на живота» точно събира своите златорожки студии. Но Златорог действително представлява не само едно литературно списание, но едно грандиозно общо културно дело. И също така да кажем за младите колеги, че Златорог дълго време, някакси това днеска ни се струва странно, но беше така, дълго време беше забранена тема. Абсолютно забранена тема, пък името на т.е. споменаваше се Златорог някакси така в библиографиите и толкова. Инак името на Владимир Василев пък беше абсолютно забранено име на неговия главен, неизменен главен редактор. Владимир Василев през цялото време е всъщност основната фигура на списание Златорог, като той привлича за свои съредактори няколко други също много значителни фигури. Привлечени са като съредактори неизменно Николай Лилев, когато е в България. Професор Спиридон Казанджиев също е съредактор. Както разбира се и Сирак Скитник, който също е една от основните фигури на Златорог. Знаете, Сирак Скитник е една грандиозна комплексна фигура, който е и в началото поет, но и също художник. Художник, който е свързан с традициите на руското мир изкуства. Както и след това, разбира се, един от най-авангардните български художници, а също така
и автор на множество текста, включително, примерно има текст за режисьорския театър, той е един текст, но освен това, както знаете, е създател и на Българското национално радио. Т.е. действително много голяма, много голяма фигура. И така, сега ние очакваме да чуем вас за тази книжка, която сме направили. Моля, кой ще вземе думата? Да, доцент Борис Тодел. Благодаря много. Бих искал да поздравя и професор Моделчик, и доцент Трайков. Това е действително изключително издание. Бих искал да подчертая и силата, и значимостта и на тази студия, която те са написали във втората част на тази книга. Студия, която едновременно обхваща и много точно обхваща самия контекст, в който се създава списанието, дори битовите подробности, и обхваща самата мисия, самата идеологическа настройка на списанието. Много интересна е тезата, която се повдига там, именно за този по-скоро не така креслив модернизъм, не така ясно заявен, един по-тих, по-приглушен, но въпреки това много по-последователен модернизъм, който се провежда от самосписание. Една много интересна и много любопитна теза, която ни въвежда и в нашата бъдеща конференция. Така че честито за тази книга. Благодаря. Други мнения, други изказвания. Да. Доцент Марията Георгиева от Института по литература. Уважаеми колеги, благодаря на поканата. Аз ще си позволя да зачета нещо като рецензия за, би казала, проекта за уроки, на който сме свидетели чрез тези две прекрасни книжки. Изданието на първата книжка от първата година на специалния за уроки и студията и избраната библиография от професор Михаил Неделчев и доцент Елка Трайкова. Много навременна е реакцията на професор Неделчев и доцент Трайкова в началото на тази година, когато честваме 100 годишни от издаването на първата книжка на почутното междубойно списание Златорог, да ни напомня за неговата ключова роля в културния живот на България в период 1923 година с публикуваното от тях изходно прототипно издание на първата книжка на списанието, придружено от общата им студия върху списание Златорог и избрана и анотирана библиография за списание Златорог и Владимир Василев, изготвена от професор Неделчев. Тяхното дело е значим жест на почет и актуализиране на необикновената интелектуална и културна роля на списание Златорог не само в миналото, но и днес. И се вписва органично в серията изследвания от последните няколко десетилетия, които реабилитират и преоткриват творческото дело на Владимир Василев за литературната история и критика. Като няма да изборявам възборника от Владимир Василев, лично дело Съдба, съставител на който е Елка Трайкова, Магдалена Шишкова и Надежда Александрова от 1997 година, Владимир Василев, критикът, редакторът, естетът, съставител Сава Василев от 2005 година и редица други статии и изследвания върху списание Златорог. Всъщност, избраната и анотирана библиография на професор Неделчев показва в пълен вид, с много малки изключения, цялостната критическа рецепция на златорожци и на Владимир Василев, с частност българската литература и култура. Заслужава адмирация идеята на двамата автори да ни въведат в симбиоза с Златорог, ако мога така да се изразя. С известен е факта, че доцент Трайкова и професор Неделчев са свързани с Златорог в различните десетилетия от тяхната научно-изследователска дейност. Елка отдавна коментира критическите полемики на страници на списанието, което ни въвежда в яростния литературен дуел между Златорог и първия литературен вестник Хиперион, провеждан между главните редактори Владимир Василев и Александър Балабанов и други представители на двете издания. Особено интересна е битката за творчеството на Николай Лилев между Владимир Василев и представителите на една нова естетическа конвенция, Атанас Далчев и Димитър Панталеев от страна на вестник Разбигор, които обявяват символизма на Лилев за мъртъв, си известни факти за литературоведите. И тук в тази студия, именно в частта полемиките на Златорог, Елка разгръща отново концепцията си за полемичността, като израз не само за отстояване на професионалните литературни достоинства на текстовете, на естетически каузи и обществени позиции, но и като израз на сложни междуличностни отношения, които противоположни житейски интелектуални позиции се сплитат неразривно. Професор Неделчев още в книгата си «Социални стилови и критически сюжети» от 1987 година
и по-късно в литературно-историческата реконструкция от 2011 разглежда полемичните напрежения между Златорог и Хиперион в лицето на Иван Радославов, Владимир Василев се намесва в създадената опозиция между Траянов и Яворов, която се разгръща именно върху територията родно-чуждо. В редица други статии професор Неделчев осветява прехода между отделните естетически тенденции и пристрастността на редакторите към един друг техен представител. Тази част от студията, свързана с полемиките на Златорог с останалите списания, представлява интересен срез, макар и на десетина страници, и реконструира напрегнатия критически живот с полемичните дуели за десетилетието, митологизацията и демитологизацията на текстови автори между войните, най-ярък от които е Митър Траянов срещу предходните литературни митове и в частност срещу Митър Яворов, разгърната отделно от професор Неделчев през 1987 година в новите изследвания за Теодор Траянов. В изключително пъстрата и размножалнова картина на литературния и културен живот в България, който тече на страниците на списанието за тези 24 години от неговото издаване, е едно забележително свидетелство за пътищата на българския културен живот. Целта на авторите на проекта Златорог е чрез един мозайчен подход, чрез различни детайли и штрихи, да се проследи генезиса на списанието, неговата история и водеща роля в литературния живот между двете световни войни. Да се припомнят някои от най-забележителните сюжети в печата, свързани с битието на Златорог. Избраната от тях литературно-историческа реконструкция стъпва върху няколко опорни точки, съграждащи фундамента на списанието, като появата на списанието, пъпната връв със смисъл, откъсването на тази пъпна връв, редакторите и съредакторите, фрагменти за мисията на Златорог, издателите, авторите, златорожката общност, полемиките на Златорог, дълголетието на институцията Златорог, трагическия финал и отново за мита Златорог. Те са своеобразни есета, концептуални анализи, фрагменти, които разгръщат различни сюжети, свързани с творческата атмосфера, естетическата платформа, редакционния кипеж и активния литературен живот на страниците на списанието, изплет сложна мрежа от интелектуални човешки взаимоотношения между главния редактор, неговите съредактори, авторите на списанието и всички сътрудници на изданието. Студията на професор Неделчев и доцент Елка Трайфова възкресява чудото Златорог в литературно-исторически и социално-културен контекст само с отделни штрихи и детайли. И чрез публикателни литературно-исторически и полемичен наратив ни въвежда отново, ни повежда отново постъпките на неговото сътворяване, живот и угасване през 1944 година и трагична съдба от тогава и до днес, за да се случи възкръсването и митологизирането му през всичките тези 100 години от излизането на първата книжка на изданието. Не случайно студията започва с мисията на редактори и съредакторите на списанието, тъй като българската периодика няма друг случай преди и след войните, който всичките 240 книжки на изданието се ръководят от неизменния редактор и критик Владимир Василев. За първи път в историята си известен факт на България, български юрист, работил дълги години като съдия, става водеща фигура в периодичния печат на България, не само като редактор на списанието, но и като директор няколко пъти на Народния театър. Цитирам една изключително обединителна личност в концепцията на двамата автори, който има своята трагична съдба след 9 септември. Авторите очертават синтезирано стратегията на главния редактор за превръщането на списанията в най-значимото, бих казал, енциклопедично литературно периодично издание между войните. Тази стратегия включва продължаване на политиката на предходното списание Мисъл. С известен на всички е факта, че Владимир Василев, както и Боян Пелев, са сред най-младите сътрудници на Златорог, приятели на великата четворка Мисъл. Там те получават своето литературно кръщение, утвърждаване и впоследствие вече на страниците на списание Златорог. Владимир Василев ще поддържа естетическата сянка на Мисъл дълги години, чрез коричното канонизиране и митологизиране на ролята и делото на творците от Мисъл, което всъщност изключително добре в много малко щрихи, е показано от авторите на студията. С налагането на висок художествен вкус, липса на компромис, заиграване с инстинктите и страстите на масовото изкуство, една много важна линия, която авторите на тази студия многократно подчертават. Цитирам, дистанциране от предходното, поставяне на акценти върху безспорното и центното. Не случайно първа книжка на списание Златорог е генетично обвързана с Мисъл и подчертава културната приемственост между двете издания, с оглед на авторите в нея и дори тези, които нямат пряка връзка с Златорог, като Йордан Стубел, Николай Лилиев и Стратиев, се вписват в естетическата линия на Мисъл. Още в самото начало на своята критическа дейност Владимир Василев ясно подчертава, че няма да следва много ясно литературни школи и естетически течения, защото цели да представи цялата българската литература и култура в цялост. Със своите авторски материали, широк жанров обхват, критико-аналитични статии, обзорни материали, психографски портрети, литературни и театрални рецензии
и така нататък. Владимир Василев задава високия професионализъм и безпристрастност към водещи литературни, исторически и теоретични школи и направления, както и към актуални политическите теми на деня. Авторите припомнят отново неговата, цитирам, освободеност от каквито и да било канони и догми в българската и чужда литература. Василев въвежда прословутата толерантност на Златоров към разнородни в своите идейно естетически и политически позиции автори, като Пенчо Славейков, Дебелянов, Явор Багряна, Николай Ранов, Чардан Мутафов и редица други, като акцентира най-вече върху художествената значимост на техните текстове и мястото им в един национален и европейски културен модел. Последното беше цитат от книгата, от студията. Със своята художествена политика да открива смисловата многозначност на художествените текстове, да тълкува и концептуализира литературните творби, точно и безпристрастно, Василев задава определен литературен вкус и естетическа норма в продължение на десетилетия. Авторите на студията аргументират своите наблюдения с цитирането на редица статии и студии на главния редактор. Много съществена сред тях е студията от 5 години насам, в която Владимир Василев изяснява опорните точки в своя критико-рецептивен модел. Авторовата личност, в центъра е авторовата личност, нейната чувствителност, предели на фантазията, отношение към природата и лична съдба, белязала в последствие отношението към живота. От нея става ясно, че Владимир Василев въвежда така наречения многоаспектен анализ, естетически, социален, психологически, пак цитат от студията, който коментира теми и проблеми, породени от обществено-политически събития или разглежда мотиви в контекста на авторовата поетика и естетика. В основата си това е един традиционалистски подход, наситен с полемичен заряд и ясна концепция. Важен акцент в анализите за Владимир Василев именно негови интерес към психологията на творческия акт, синтез от дарба, цитирам лична биография на писателя и социокултурна ситуация, край на цитата. Авторите на студията подчертават широките жанрови предпочитания на Владимир Василев, с известен за всички факт, от критическото есе до тематичния обзор, от задълбочената проблемна рецензия до яростния памфлет, от текстологическата разработка до персоналистичния поетов синтез, способствали за изграждане на многозначен културологичен модел, превърнал се в образец на критическо мислене с точно изобличаване на пошлостта и дребнотемието. С оглед на своите многогодишни занимания с театралните рубрики на списание Златорог и по-специално с облика на театралния критик Владимир Василев, тук искам да споделя, че главният редактор отделя на оперативната критика водещо място в списанието си. Самият той е автор на около 55 театрални рецензии и още толкова в областта на литературата, операта, балета, дори танца, някои от които имат характера на по-разгърнати полемични статии. Респектиращо е делото му в областта именно на оперативната критика и на литературната критика и не случайно Василев определя рецензията, цитирам, най-острия и трепен нерв на едно списание за съвременността. Това е от неговата статия, негово наблюдение в статията 10 години Златорог от 29-та година, 10-та книжка. Епохалното дело на Владимир Василев го превръща в една от най-продуктивните творчески личности между двете световни войни. Законодателно художествени вкусове и уникален ментор в областта на естетическото. Удивителна е значимостта на това творческо дело, отличаващо се с невероятна за българските условия продължителност, интензивност и резултатност. Владимир Василев налага линията и на доктор Кръстен в списанието. Авторите на студията обръщат внимание върху изключителния усет на главния редактор да покани за съредактори на изданието да обгрижи в творчески и в чисто житейски смисъл поетът Николай Лириев и художникът изкуствовец Ирак Спитник, да ги сплоти и обедини, да ги зарази с каузата Златорог. Познати факти и непознати детайли от интелектуалните и лични взаимоотношения на редакторския екип добавят нови черти в творческите профили на тримата автори от създателите на студията. Например, подчертава се тясната творческа, припомня се всъщност и се подчертава тясната творческа и приятелска връзка между Владимир Василев, Лилиев и Сирак Скитник, обемната кореспонденция между главния редактор с Лилиев, прецизната в Судан и високопрофесионална редакторска работа на поета на редица поетически текстове в Златорог. Ревнивия към своето творчество български поет има голямо доверие в Златорог, където печата и голяма част от авторовете си и преводни текстове. Също като артистичен секретар на Народния театър е съратник и помощник на Владимир Василев по времето на директорската му длъжност там, а той няколко пъти е директор в различни периоди на Народния театър. Но, цитирам авторите на студията, и Златорог ревниво охранява поета от воюващите се символизмите, именно полемиката за мъртвите поезия, за което споменах по-рано.
Сирак Спитник като съредактор на списанието има изключителен принос за разработката и развитието на рубриките за изобразително изкуство и театър, а в качеството си на високообразован художник и ерудит, автор на модерна живопис. Авторите на студията ни припомнят неговата роля за привличане на изявени художници и скулптори за сътрудници на списанието, като Николай Ранов, Вера Лукова, Иван Лазаров, Николай Шмирбил и други. Подчертана е новаторската роля на Спитник за налагане на културна проблематика, свързана с новите технологии в изкуството и ежедневието, с естетиката на авангардното изкуство и улицата, на масовата култура, на новите изкуства, радиото и киното. В студията се обръщат внимание върху фигурите и на професор Спиридон Казанджиев и критика Георги Константинов, като кратковременни, но много важни фигури са редактори на списанието. Откроява се тяхната дейност и приноси за разширяване на проблемни и тематичен диапазон на Златорог. Значим момент в проследяване на редакторския профил на изданието е опитът на авторите за реконструкция на невидимия и напрегнат редакционен живот в списанието, в неговите предметни, творчески и етически измерения. Днес едва ли бихме си представили трудоемката, напрегната, безкрайно изтощителна работа и условията, при които са протичали подбирането, редактирането и отпечатването на огромен масив от художествена и критическа продукция, илюстративен изкуствоведски материал, писма и бележки, идващи от цял свят, не само в редакцията, но и в дома на главния редактор. Богатото епистолярно творчество между главния редактор и сътрудниците на Златорог, патернистичната роля на Владимир Василев да мотивира, насърчава, коригира и легитимира десетки автори и текстове, задали канона на българската литература в този период, е изключително важен елемент в реконструиране на интелектуалния климат зад завесите на изданието. Владимир Василев създава професионална общност, независимо от социополитическите и икономически влияния и от страстите на деня. Много благодаря. Искам да ви покажа, аз вече съм ви показал тук, но пак да ви покажа, как изглежда, съжалявам, че не съм донесъл, се оказва, самата първа книжка, която репродуцирахме, но това е четвъртата книжка. Ето вижте как е златно всичко. И вижте как продължава списание Златорог, почти до последната, това е 1939 година. Всъщност да е абсолютно същото, отпада само златото, някакси, така да се каже, то може би е и по-скъпо. Също така, ето това е единствената, почти единствената, защото той издава и други брошури, книжка на Владимир Василев, който има безброй текстове, които и до ден днешен не са събрани както трябва. Това е всъщност предговора му, който е издаден като самостоятелна брошура към изданието на Яворов, към том 1 от 1934 година. И тук е с автограф за Стела Янева, която е една от интересните критички, която тя пише най-вече за театър, също театрални рецензии. Така че Златорог не само продължава дълго време, но той е и удивително последователен и, така да се каже, благородно консервативен в разгръщането на своята мисия. Кой друг от колегите иска? Да, Биляна Курташева. Да, Биляна Курташева. Благодаря. Аз само така една-две малко разнопосочни мисли. Но първо исках след този интересен прочит на Марията Гергинова да кажа, че за мен беше страшно интересна тази нейна статистика на броя на статиите на Владимир Василев, които са за театър и за сценични изкуства. И ми хрумна, че той не само пише за тези неща, но има случаи, в които вътрешно драматизира самите си рецензии. И понеже аз съм се занимавала с една негова обширна рецензия за така наречената министерска антология от 20 избрах коя година на Дерижан, там, разсъждавайки върху това кой е включен, кой не е включен, кой протестира, че е вътре по определен начин, кой протестира, че не е вътре, той буквално дава реплики на тези антологийни персонажи и се чете като една малка такава драматическа поема, тая рецензия. Тоест, заниманието му с театъра, на удивителни статистичните регистри, които той има, когато пише. При положение, че няма, нали, литературно образование, за мен е абсолютно завършен литератор.
Второто нещо беше по отношение на самата конструкция на студията и на тази втора книжка. За мен е голямото постижение, че когато Михаил Неделчев и Йока Драйкова се правили, нали, имаме това, понякога се случва, като има юбилей и ние се фиксираме в съответното събитие. Все едно е първо и последно на Земята и в литературата. Докато в случая, напротив, Златорог е повод да се осветли целият този контекст. Наистина удивителна е библиографията, която засича, кръстосва всички полемики, вади на практика какво се случва и в други издания по това време. И за мен това е наистина голямо постижение. И последно, трето нещо за самия Владимир Василев. Наистина удивително при него това съчетание на необходима доза радикалност и заедно с това на някаква тотална търпимост по отношение на литературата и писането. И за мен най-интересният факт в това отношение е слабо документираното и слабо материализирано разпознаване на Вапцаров от негова страна. Вапцаров, който остава неразпознат като поет дори за своите и на практика не принадлежащ, нали, знаем го тук, един от колегите е писал по тези теми. Но Владимир Василев разпознава тази поетика, която е тотално нова и го кани. Доколкото знам, той му отправя покана за публикация и Вапцаров отказва, защото решава да остане верен на идеологията и на кръга, който на практика го остракира и го обрича на това, което се случва с него. Но това е голямо прекрачване на границите и наистина Владимир Василев е пример за литератор, който не е затворен в някакъв свой балон, а непрекъснато изпитва границите на това, което в момента се случва в литературата. Да, благодаря. Това е наистина много важен момент от цялостната дейност на Владимир Василев, защото тук е привлечен в Златорог и привлечен, да кажем, един съвсем неочаквано явила се поетика, автор-поет, като Александър Готемски, да кажем. Както разбира се и Александър Геров и още редица други от новите поети, които са всъщност, така да се каже, новите златорожци. Значи в Златорог има няколко вълни, които, т.е. кръга Златорог, който не е кръг, а е общност наистина, той непрекъснато се разширява и се привлича на няколко пъти нови и нови вълни литератори. Но старите не отпадат, общо взето продължават да са едни от централните фигури. Да, професор Пламен Дарев. Аз искам да свалим малко това възхищение към Владимир Василев, не защото той не го заслужава, а защото да видим в това не просто проява на морал, толерантност, изобщо на някаква, как да кажа, една свръхдоброта в литературното поле, а така както, между прочим, студията го показва, въпреки и моралните оценки, които се дават в нея, като едно доста добре изчислено, можем да кажем, стратегическо поведение в литературното поле. Той заради това и Владимир Василев и Златорог не са понасени от останалите периодични издания. За мен студията е чудесна именно в това отношение. И през полемиките, и през механиката на правенето на списанието се вижда как това просто е една много добре проведена от Владимир Василев литературна политика, която се опитва да играе на терена, забележете, на всички групи. На терена и на пролетарската поезия, на терена на стрелците, навсякъде, където можем да си помислим, всъщност какво предлага той, уж в името на една единна литература, която не е заразена от партизански страсти. Той играе срещу тези, нека тази футболна метафора да употребя, срещу тези клубни отбори, той играе с най-добрите, с национални отбори. Тоест той си избира играчи от тези гарнитури, било то от Нов път, било то от такива от поетите на 40-те, като Ботински, Геров и дори Богомил Райнов, както знаем. Той всъщност селектира, отправя покани, буквално менажира, отправя покани
Аз не знам към Абцаров това документирано ли е, ако наистина е документирано и сигурно, че го е поканил, това е още един потресаващ пример за това как Владимир Василев, всъщност той срещу групите играе с, както е посочено и в студията, с общност. Тоест той прави една представителна общност от различни видове, можем да кажем, поетики, пристрастия, като за него е важно, и това също е показано в студията, да редува поколенията. Някакси, когато имаш култ към Яворов, няма как да поканиш в списанието Кирил Христов. Тоест, срамно е. Така ще го кажа. Когато въздигнеш в култ, вече прижизнен, можем да кажем, било то Багряна или Йовков, нали няма как да приемеш и техните съперници. Ще го кажа общо. Въпреки, че един пелин, извинявай, заявил, че ще публикува Земята. Искам да кажа, това е много ценно. В студията това показва, както и библиографията, която пък може да се чете като отделно студио от фрагменти. Поздравявам професор Неделчев за библиографията. На всички нас е ясно колко първо труд трябва да се положи, за да бъде и прочетено, и систематизирано цялото това изобилие от текстове за Златорог. Но ширено тя, библиографията пък задава една много по-бърза динамика в тези напрежения в литературното поле. И заради това аз бих поздравил авторите точно с за това, че през студията за Златорог, през библиографията за Златорог, всъщност ни показват борбите в литературното поле между двете световни войни, просто защото всеки е искал да се пробва срещу Златорог, който не е в Златорог. И това е забележително. Нали? Как това е? Ясно е, че след това правят всичко възможно, дори мога да кажа всички, и питомници на Златорог, и хора, които не са от пролетарския сектор, но са воювали срещу него. За мен е много печално цялата тая група, да кажем, около, не толкова около Развигор и Стрелец, колкото около Литературен глас. Там са много също яростно настроени срещу златорожци. Въобще всички са искали някакси този стожер, тази кула да я разрушат, защото тя някакси обесилва груповщината в литературата между двете световни войни. И за мен това, не съм сигурен колко това е добре, разбирате ли? Аз не искам това да го оценностявам. Смятам, че това е просто стратегия на едно издание, на една общност, оглавявана от Владимир Василев, която може да бъде прочетена и не толкова като благородна стратегия, а като стратегия, която просто отстояваш позициите си в полето и край. Ти си този утвърдения, критик, меродавен, ти си тази меродавна трибуна, която е издавана от най-голямото българско издателство от един момент нататък, Хемус, и ти не пускаш първенството. Нали? Днес във Фейсбук биха написали не пускат кокала. Нали? Но не е така. Разбира се, кокала въобще не е толкова пищен, сочен. Изобщо да, знае много добре що за кокал е било и какво неблагоденствие всъщност е било, но това е било мисия. И тази мисия на водещото литературно издание, на утвърждаващо, на машина за легитимация, на машина за авторитети в българска литература между двете световни войни, е трябвало, нали, е коспало на Владимир Василев всичко след това. Всеки искал да си му върне. Така че поздравление, това много ясно студията и библиографията показват тази роля на Златорог. Много благодаря. Действително, професор Дойнов постави един много-много важен въпрос. Златорог общо взето присвоява автори непрекъснато, като част от тези автори след това се бунтуват срещу Златорог. Примерно, един Иван Мешеков няколко пъти печата в Златорог, но същевременно е написал и редица яростни текстове с Златорог. И включително в книгата си за Йордан Йовков, която излиза непосредствено след 9 септември, там просто се опитва да унищожи
цялото наследство на Владимир Василев, твърдейки, че това е импресионистична критика, която няма общо взето никакво значение, което не е верно. Ние трябва да помислим как да характеризираме и самата критика на Владимир Василев. Аз съм написал една студия, но може би не е достатъчно. Това неглижиране, което Златорог прави на останалите литературни издания, може би причината за това, че те така яростно се съпротивляват, е в това, че това обезсмисля присъствието в другите издания на второстепените и третостепените автори. В Златорог няма второстепени и третостепени автори. Всички са първостепени и така да се каже, другите се чувстват засегнати от това, че там просто лъсва, нали, бездарието и графоманщината. Всички други останали издания имат и графомански, и бездарни текста. Златорог такова нещо няма. Наистина няма. И това е конфликта. Значи, конфликта между един тип издание, което е груповско, където щом някой се е закачил, ти ще го браниш, ще го дундуркаш и така нататък. В Златорог просто такова нещо отсъства. Което обезсмисля пък другите присъствия, стратегии на другите издания. Така че това е много важен въпрос. Искаш ли да добавиш нещо? Според мен, мислим тези въпроси за така, митологизирането на Златорог вече някак си не трябва да го правим. Може би това беше нужно, този патос беше нужен в началото на 90-те. Сега вече трябва да гледаме по-обективно и литературно-исторически, по-критично. И към самото списание, аз тук не съм съгласна с професор Недалчев, че Златорог съвсем пък няма слаби текстове. И в Златорог има текстове на средно равнище. И това е абсолютно нормално. Разбира се, стратегиите на Владимир Василев са стратегиите на победителя. И те са срещу всички останали. Методите му в никакъв случай не са методи на добротворец или на един благ литературен ментор. Напротив, те са доста жестоки. Именно полемизма на Владимир Василев и тези малки негови текстове, обикновено дадени под линия, подписани с наръски, показват точно това доста свирепо, доста яростно, доста злостно лице на критика Владимир Василев. И Биляна е права, че точно там той разиграва, и особено там той разиграва такива драматургични сюжети, които показват Владимир Василев наистина като човек с богато въображение, като човек с един усет към сатирата, към гротеската. Тоест лицата на Владимир Василев са много и различни. Не всички от тези лица са толкова симпатични, колкото някакси трагичната му съдба след 9 септември, тази организирана отмъстителност и на приятели, и на врагове, която го сполетява, наслагва върху неговия образ, който така започва някакси да се канонизира. Но мисля, че четенето на Златорог, автентичното четене на Златорог показва и Владимир Василев, и списанието такова, каквото е то. Просто наистина то е една културна институция, едно списание, което така държи, желай и със всички сили и средства иска да отстоява своето първенство в културното пространство. Чест, разбира се, на тази общност, че съумява това да го прави повече от 20 години. Това е уникален случай в българската културна история и това може би е една от заслугите на Владимир Василев, че въпреки характера си, не случайно 4 пъти той е директор на Народния театър, 4 пъти скандално е уволняван. Просто той е такъв, очевидно такъв е бил и в списанието, но все пак той успява да се превърне в тази централна фигура и да превърне това издание в институцията в рамките на повече от институцията, културната институция в рамките на повече от 2 десетилетия. Но напълно съм съгласна, че трябва да гледаме вече с друг поглед към Златорог и въобще към цялата ни литературна история. Този поглед би могъл да бъде и по-критичен, и по-обективен, и всъщност доста по-автентичен. Да, така е. Да добавим и това, че Владимир Василев има
основателна причина да бъде уволняван непрекъснато от Народния театър. Значи той е уволняван просто по една много съществена негова позиция. Значи той е срещу актьорската примадонщина. Значи той е срещу примадоните и примадончевците. И всъщност той непрекъснато даже на няколко пъти просто съкръщава, уволнява някои от най-обичаните актьори. Елитните поколения. Да. Значи тези актьори, които излизат на авансцената, помитат цялата постановка и изричат грамогласно. И спомняме си, че в Народния театър в предишното него битие, включително в соцвремената, имаше такива актьори. Един Стефан Гецов, например, беше типично такъв. Владимир Василев е щял да го уволни, ако е бил директор по него. Да, само че тогава Стефан Гецов уволняваше. Нали? Тоест, той на няколко пъти и става така. Значи, тези, той съкръщава или уволнява някакви актриси, примадони, те отиват при съответния министър, сменя се правителството, тръс, Владимир Василев уволнен. И така, иди ми, дойди ми, става цялата работа, именно поради тази причина. Не е съвсем така, професор Неделчев, защото всъщност те наближават някаква възраст след 50, тогава се смята вече, че трябва да бъдат пенсионирани, а всъщност театър е работил за тяхното канонизиране дълго време. И изведнъж ще си представете как те е стигнали на един пиедестал, всички режисьори се съобразяват с тях, изведнъж Владимир Василев, който всъщност е само директор, яростен критик на отделни постановки, въпреки че е директор на театъра, ги уволняват. Но Владимир Василев работи за режисьорския театър. Значи това е основното. Тоест той налага фигурата на режисьора, която до тогава е... И драматичният текст, разбира се. И разбира се, и сложно изграждане на цялостното представление. Включително, разбира се, т.е. снимат бутафорни декори и прочее, и прочее. Елин Пелин обяснява, когато се развихре първата полемика около директорството на Владимир Василев, защо не му се ходи в Народния театър и обяснява диалекти, лоши постановки. Последната му десета точка е, защото на сцената няма млади красиви актриси. И разбира се, за Владимир Василев това е в същия този момент. Владимир Василев просто уволнява цялото поколение на вече възрастни, очевидно не до там красиви актриси. Но за него това е един страхотен аргумент, че ето дори Елин Пелин, класика, българския класик, казва, че не иска да стъпи в Народния театър, защото не му харесват актрисите. Сега как той Владимир Василев да не ги уволни, да назначи нови млади красиви, така че да привлече българските писатели, българските публиката към театъра. Така че Владимир Василев всъщност е един доста хитър така, и полемист, и стратег, културен стратег, разбира се, което не винаги му е прощавано и напротив, той плаща за това с доста висока цена. Аз се радвам, че към нас се присъедини и професор Веселин Методиев. Преди малко, Весо, аз разказах за твоята въвлеченост в полето на Златорог. И за това, че в момента ти си шампион, така да се каже, с страниците, които си натрупал. Като може би вече са повече от това, което ние знаем. Да. Понеже се мери думи, вече са 95 000 и мисля да не го издавам. Да не го издаваш? И то вече стана лудост някоя. Ако мога да свърша, те ще станат 100 000. Сега трябва, ако успея да махна 10-15 000, ще се върна към идеята за издаване. Много стана много дебело. Освен това, аз като ви слушам, аз съм съвсем друг ъгъл. Аз искам да създам мит. А вие искате да домагасате ме. Не, аз все още смятам, че трябва да се надгради над мита. Мита не е свързан с Златорог и Владимир Василев, който я влечеше. Мита моя е свързан с братската българка. Въобще аз изпитвам някакво преклонение, колкото повече ви чета. Това е изключително плеяда от прилични почтенни хора. Просто е смайно. И не са един, двама, трима, пет. Те сега помежду си хора, ще се скарат. Сигурно е както го описват. Обаче това, което останало, не може да се направи такава книга с днешни автори. Това е почти сигурно. Първо днешните автори, като че ли, как да кажа, не искат да разберат, че са градски. Ние в Нов Български университет, например, тук да кажа господин ректора, търпим хора, които викат и те ни управляват. Това е безобразно. Но на смайство. Не, това не е ректора.
Така може да излезе. Че там този стил на професор Богданов просто показва, че Иван Богданов беше свързан с гавровските поляни. Но ние не сме от там. Ние като всем тези хора трябва да знаем какво правим ние. Казвам го само като реплика. Иван Богданов нас... също беше градски човек. Беше станал градски човек. Да, обаче викането го помна на Богдан, чуваше се през четири врати. Това е само един пример. Да. Сигурно Владимир Василев е дикъл в народния театър. Вероятно, не знам. Казвам го само като пример за изява, мощна изява на градска култура. Да, това за мен е смайващо. Аз никога, и ако не беше ти Кишо, за което съм ти благодарен, никога нямаше да си остава такова гигантско удоволствие. Вече 10 месеца всеки ден чета, поправям, написвам нещо, толкова трудно махам. И става, заради това става просто на моменти на неуправляем процес. Аз не мога да го структурирам. Бяха 5 глави, сега станаха 4. Добре, че този добър човек на този доменето ми ме успокоява и вика, чакай, ще наредиш един пост и беше ми дал примери. Що те говорят за различни неща. Аз не разбирам нищо от литературна критика. И не съм част от този разговор. Но всичко останало, което не е литературна критика, е страшно важно. Например, един от дяловете съм на път да го нарека философия на родината. Колцина българи днеска са в състояние да напишат такъв текст. Или да реагират рефлексия някаква върху тамата тема философия. Първо те не знаят кой е философия, второ не знаят кой е родина. Страшно ме. Така че... На тях и ме казано, че родината е глупава. Не знам кое ме казано, но е много трудно. Днеска е много трудно. А от тези хора са го правили свикнота. След това те виждат, че си обичат текста. Аз не мога да преценя толкова е бил той силен или слаб, но да личи, че си го обичат. Там се пише от душа. Никой не пише поради някакви определени причини. Там си изливаш душата. Това е страшен глус. Това е глус. Истина. Така че съм дошъл главно да кажа благодаря. И аз благодаря, защото един историк да признае, че нашите занимания на литературните историци са също важни, е много съществено. Метафа се, разбира се, защото ние имаме много добър диалог с... Моля? Той също си господин ректора, също е и историк, и литературен. Всички ние сме литературни историци. Йордан Евтимов също иска да вземе думата. Доцент Йордан Евтимов. Най-вече да благодаря наистина на всички, които са се ангажирали с това издание, защото когато вече видяхме футляра с фототипното издание на първата книжка и студията, разбрахме, че идеята е доста по-дълбока от това да бъде, така да се каже, напомнено за Златорог. Тъй като тази първа книжка действително много ясно показва, има такива много други книжки в историята на Златорог, но не всяка от историята на Златорог има такъв характер. Тя може да бъде разглеждана и да речем като сборник, заглавен Европейската война и българите или нещо подобно. Тоест, макар да е събрала елитни текстове, както се практикува в цялата история на списанието нататък, тя е и по един естествен начин, невидим начин, центрирана в една много важна тема, която всъщност е най-важната към 20-та година. Какво точно се е случило с нас, с Европа, със света. Извинявай, това продължава и до следващите книжки. Да, знам, регалници и така да ги излизат нататък, така че това наистина е според мен доста важно да бъде казано. Това, което аз бих продължил, е линията подета от професор Дойнов. Той използва така една метафора, която е много ефектна и според мен правдоподобна. Списание за Златорог като машина за легитимиране, като машина за легитимация. Естествено, че всички модернистски списания имат своят специфични машини. Само, че залагат на различни, така да се каже, стратегии. Тук стратегията е разкодирана още в зората на списанието от Балабанов, който казва, че най-големия, най-голямото постижение на
старта на списанието е, че го издава Паскалев. След това сигурно е завидяване на Хемус и така нататък. Всъщност, добрия замисъл е да започнеш да издаваш при най-добрия издател, който ще осигури най-добра полиграфия и най-добро разпространение. Това много често не бива схващано в България. Например, когато преди няколко години една българска поетеса спечели френска награда, Аполинер, и в България се дигна много шум, един единствен човек при това в частен разговор ми каза, най-голямото постижение на тази поетеса е, че тя е издадена от Галимар. А Галимар владеят тази награда. Никой в България не каза публично, че най-голямото постижение на Теодор Ушев е, че той печели непрекъснато изключителен престиж в рамките на гилдията на канадските аниматори, които имат запазен филм винаги в номинациите за анимационен филм. Велика шоу анимационна. Тоест, ако ти, така да скажи, в рамките на годината си най-добрият канадски аниматор, това ти гарантира, за разлика от това, ако си най-добър турски, унгарски или български, да бъдеш номиниран за Оскар. Не го казвам за да омалуважа нито работата на Ушев в постиженият Оскар, нито на нашата поетеса в наши дни. Това, което много ме впечатли в една книга, която мина малко незабелязано, защото самия и автор не е активен участник и с много прочут в нашите литературни среди, Тони Зарев, но изключителен книголюб, един от образците на този животински вид, колекционер на книги, страстен любител на книгите. Той издаде три книги, една от които се казва Душата на книгата в последните години, която е посветена на неговата собствена колекция и на няколко други колекции с автографи. Кое ме впечатли мен най-много в неговата книга? Това, че през 50-те, 60-те години е изключително важно за новите български поети, които въвеждат нови поетики, стремят се да обновят литературата, да подарят своя книга на Владимир Василев с посвещение, в което просто казва ти си този, чието мнение е важно за нас. А той вече в този период, така се каже, всички знаем къде е, в Миша Дупка, но те го намират и му връчват книгата си с това страховито посвещение винаги. Кръстю Станишев и всякакви такива, над 10 автографа има в книгата на Тони Зарев. Когато дойде 90-та година, професор Донов и други хора говориха за ретро-утопията, за това си съществуваше като културна настройка на обществото, да си спомним за най-хубавите неща, случили се преди да дойде съветската власт и терора от 45-6 година, се възстановиха в кавички или пък си създадоха списания, които напомняха или издания напомняха онова време. Така, например, Стрелец 2 се появи, просъществува за кратко. Появи се едно много специфичен там случай, списание Везни, което до днешен уж излиза, но не знам доколко изобщо. И се появи Нов Златорог. Но всъщност издателство Нов Златорог продължи, така да се каже, името, спомена за името жив много-много дълги години. Тоест, в случая с Златорог, този, който задържа по-дълго спомена и светлата памет на списанието, беше Кирил Кадийски с издателството си. Така че всичко споменато в тази уводна част на студията, което е, как да кажа, на което може да се гледа и с известна ирония, разбира се. Иронията е, можем да я приложим и към Флобер, нали, в крайна сметка, Мадам Бовари, това съм аз, т.е. идентификацията, ти избираш един герой, но говориш за него с възхита. Това не винаги се случва на големите изследователи. Знаем Сартър как се отнася към Бодлер или към Флобер в своите големи изследвания на тия автори. Няма точно такова нещо. Ние не сме почитатели на Сартър. Да, но той не си избира такъв вариант. Така че има и други стратегии. Но тази стратегия, при която ти говориш любовно за обекта на своето изследване, в случая и така се каже, на някой много стори преувеличено. Някакви години, в които намирахме опора в старите книжки на Златорог, ходехме в антикварната галерия и така нататък, всъщност може да бъде потвърдено не само от добре нотираните изказвания за Златорог в книги,
и в уния, включително времена, през 60-те, 70-те години, така за книгата на Влага Димитрова, да речем, и други, където го има това, но и в ето, тези автографи, събрани от Томи Зарев, и в разни други спомени. Тоест, тая линия още трябва да бъде продължена. Когато за Златорог не се говори официално, но Златорог присъства силно в една невидима такава среда и е важен. Така че работата е страхотно свършена според мен. Естествено, че може да се напишат още много съчинения, но последното, което искам да кажа, е свързано с текстовете на самия Владимир Василев. И може би изобщо като литературно-исторически коментар ще го кажа. Не винаги най-изпипания и най-съвършения текст е този, който остава, който оказва огромен ефект. И актуално, и след това. Напротив, много често се случва някой най-така да се каже голословната му, но атакуваща статия да окаже дълготраен ефект. Според мен, избираш от литературни формули с други такива статии е така. Просто статията отеква, нали, оказва някакво влияние, но дали това е всъщност текста, който е знаменития, дълбокия и така нататък, вече може да се спори. И моят въпрос към вас е свързан с това. До каква степен, аз не съм проследил това естествено, може да се говори и за ролята на отмъстителността на Тодор Павлов, така да се каже, в мълчанието и за лошото отношение към списанието после. Макар че може би ще преувеличим, ако кажем, че Тодор Павлов, така да се каже, е мастял много дълго време, но той умира чак 77-ма. Достатъчно дълго време, за да мъсти до края на живота на Владимир Василев. И аз наистина съм убедена, че бараш от литературни формули е една от основните причини. Не е само тя, разбира се. Цялата позиция на Владимир Василев и всичко това, за което говорихме до тук, предопределят неговата съдба и то така, наистина трагична съдба. През остатък от живота му след 9 септември. Но мисля, че човека, който политически дърпа конците, е Тодор Павлов. Не бива да забравяме и така сериозното участие на Богомил Райнов в това. На неговите, тези, които са искали да се отграничат от Златорог, т.е. върху тях да не падне клеймото златорожци, всички ние литературните историци знаем, че това е много тежко, че това е просто едно петно в биографията на всеки един от писателите, които са участвали в, и в, особено в последните издания на Златорог, последните години, го правят с удоволствие, за да се отграничат от кръга Златорог и от Владимир Василев. Другите, които просто пък не са намерили място там, с още по-голямо удоволствие, защото наистина това е момента така на разплатата. Всички знаем за унижението, на което е подложен Владимир Василев, да се извини и да пише онзи текст за Смирненски, отричайки се от собствения си текст между сектанство и демагогия, въпреки че той не е насочен и само към поетиката или към личността на Смирненски. Там отново той се заиграва със своите любими врагове от периодичните издания, от основните си полемики. Но не бива да омалуважаваме ролята на Тодор Павлов в съдбата на Владимир Василев. Както е казал поета, визирам Венко Марковски, и ево го Тодор се Павлов изправя со своята мисъл диалектична. Тоест, Тодор Павлов е монумент, той е просто колос. Нали? Тоест, той може така да натисне и да смачка като дървеничка. Просто Владимир Василев е направил за смях цялата идеология. Да. Просто той е разчленил, и то много би казал професионално е разчленил, цялата идеология на репресии, цялото това безсмислена, така наречената теория на отражението на Тодор Павлов. И въобще всичко това, което се случва, той го е показал такова каквото е в бараж от литературни форми. Няма как да му бъде простен. И то са с аргументи, които са взети от самата тяхна. От съветската естетика. Значи там той много добре показва, че прекрасно познава цялата територия на съветската всъщност естетическа мисъл по това време. Може би по-добре от самия Тодор Павлов, четейки бараш от литературни формули. Значи Владимир Василев е един абсолютно добре просветен марксист, ленинист,
бих казала. Да. Значи на фигурата на Тодор Панов ние може да посветим много разговори. Искам само да кажа, че съвсем наскоро, преди няколко месеца, ми попадна и си я придобих една брошура, където Тодор Павлов обяснява точно по времето на когато тече актуалността на договора Рибентроп-Молотов, т.е. Когато всъщност Съветския съюз и нацистска Германия си поделят Полша и там Средна Европа, Тодор Павлов говори за това колко правилни естетически възгледи се развиват в момента в Германия, значи това е 41-а година, и по отношение на модернистите. Знаем, че тогава им горят картините, тогава им горят книгите и прочее, и прочее. И Тодор Павлов, това му е, значи, в тази студия. Тя, разбира се, не влиза след това в събранието му съчинение, но тя е издадена като самостоятелна книжка. Той е за идеята изкуство за изкуството, как са го преодолели в Италия. Да, как в Германия. Италия на Мусолини. Да, и в Италия на точно така и в Германия. И така и в Съветския съюз. Да. И ще как и ние ще го преодолеем скоро. И тук трябва да кажем, че значи отношението на Владимир Василев и към авангардизмите, не само към модернизмите, защото модернизъм всъщност е това, което е до символизма, след това започват авангардизмите, е също много толерантно, тъй като в Златорог са печатани много радикални текстове, да кажем, на един Николай Маракозов, който е един от основните автори на Златорог. И ред други текстове, които са авангардистски текстове по същество. Без, разбира се, това да се афишира и без да става основа за някакви манифестни изяви на самото списание. Но Златорог се представят включително с писма от чужбина, най-различни авангардни неща, включително, които се случват и в театъра. И не само в театъра, и в музиката, и къде ли още. Да. Други колеги, ние вече доста дълго. Да изкажем тази хипотеза, че точно защото следи и съветската сцена и теория по това време и поезия, той разпознава Вапцаров. Защото аз много харесах на Пламен футболната метафора, обаче ще продължа да настоявам, че Вапцаров е огромно изключение. Той не е елитен играч на ничия гарнитура. Него своите не го познават. Ние знаем. Да. Обаче Владимир Василев го разпознава, може би, защото е чел Маяковски или Бог знае какво. Биляна, това... Той като опитен селекционер има око за талантите. По същия начин взима и Лутимски. Рекрутиране на професионалисти. Биляна, тази твоя хипотеза, докажи я, тя е много интересна. Просто ако имаш факти, аргументи за това нещо, това е чудесно. Това е много интересно. А може ли последно само да кажа, есето, което процъфтяло за урок, трябва да оценим, че това е разцвета на жанра, който е най-бързия жанр за осмисляне на полудялото време 20-те. И той буквално се разгръща в Златорог. Това е и градски жанр, според мен. Да. И това е отделна тема, която според мен ние трябва да обсъдим. Разбира се, там централна фигура е Кирил Кръстев. И не само, още редица, цяла поредица хора, които пишат точно есет. Включително ранния Ефрем Карафилов, там се изявява също. В областта на изкуството има редица стари. Доктор Владимир Маринов, ще помоля да вземе отношение с нашия разговор, като още един път изразявам голямата благодарност наша за тази прекрасна работа, която неговият екип извърши, и Жанет, и всички останали. След разгара на тази дискусия ми е, често казвам, малко неудобно да взема думата, но благодаря. Всъщност тези интересните малко повече ни идват. По-скоро те се дължат наистина на тази хубава програма, която по ясни причини не можа да се изпълни в срок, в пълнота. Но доколкото виждам, все пак книжката си изпълнила ролята, т.е. вече имаме текстове, позиции, метафори, които са топли, някои са поистинали, ще видим, ще ги съживяваме. Така че има явно какво да се каже по
това, което направихте. И наистина още веднъж поздравления за цялото това усилие, защото факт е, че професор Неделчев беше инициатора на този проект. И в началото всъщност, може би и самия аз, както български типичен градски човек, не съм вярвал, че наистина ще стане такова хубаво издание. Но то стана и се надявам наистина да е добър повод за да не стихва тази дискусия. Това е. Иначе аз също мога да кажа, че четейки студията, макар че тогава ние доста бързахме, за да извадим на време втората книжка, и един вид трябваше да се прочете много и да се прегледа много, как да кажа, и аз строго и аскетично, съм си позволявал доста дълги паузи в някакви свои си размисли по едно или друго прочетено. И ако трябва все пак да кажа какво беше цялостното ми впечатление от това, което видях в тази книга, то е, че действително Златорог наистина има стил. Нали, това е една дума, от която ние някакси бягаме последните години. Златорог си има някакъв собствен стил. Имам предвид, това разбира се е този почерк и на главния редактор, и на целият този екип, който е правил списанието. Но и това, че наистина под стил аз имам предвид е това списание, което се превръща в някакъв момент в институция, но не в този пух смисъл на думата наистина. По-скоро като в смисъла на институт. Тоест нещо, което е установено като някакъв, ако щете даже нечастичен начин на живот, на хора, които споделят този начин на живот, събират се в една такава общност и наистина това има значение за тях. Това осмисля живота им. Без, разбира се, както казахте, да са някаква група и да просто да, така се каже, да поддържат някакво първенство, макар че очевидно и това го е имало сблъсъка с останалите списани творчески групи, така да се каже. И аз по-скоро тук се сетих и за понятието творчески колектив. Много ми е интересно, ще ни разкажете нещо повече. Ще би е много любопитно. В крайна сметка тия творчески колективи кога се зародиха? Като, как да кажа и аз? Дойдоха с братската червена армия. С лязка от гората. С братската червена армия пристигнаха. Да. Много благодаря още един път. Ако няма други изказвания, благодаря на всички за участието и да четем Златорог. Така както прави професор Веселин Методиев системно през последните 10 месеца. Аз ще заслужа цялата ти ехидност на точка 5 месеца. Не, никаква ехидност. Ако не спра. Никаква ехидност. Айде, ирония, добронамерена. Приятна вечер. Всичко хубаво. Благодаря.